Знаеш ли, че хората светят в тъмното? Човешкото тяло излъчва слаба биолуминесценция, но е твърде слаба за човешкото око. Октоподите имат 3 сърца. 2 за хрилете, 1 за тялото, и ако се стресират, сърцето може да спре за миг. Ти си по-висок сутрин. През деня гравитацията притиска гръбнака и ставаш по-нисък с 1-2 см. Бананите са радиоактивни. Съдържат естествен калий 4,0. Безопасно е, но звучи лудо. Космосът има аромат. Астронавтите казват, че мирише на изгорено метално месо. Мозъкът ти се свива, когато си влюбен. Разумът се приглушава, за да доминират емоциите. Медът никога не се разваля. Археолози намерили 3000 годишен мед и бил годен за ядене. Земята не е идеална сфера. Тя е по-пухкава около екватора, буквално леко издута. А ти знаеш ли,